Отново сме в една серия от празници, след трите почивни дни, в средата на тази седмица следва още един, но дай Боже, както се казва, всеки му, а ние да си гледаме работата. Здравейте, приятели на спорта, Каренбол и телевизия Шумен. Тази вечер в предаването акцентите са основно три. Първото и най-голямо спортно събитие за Шумен безспорно е участието на женския хандбален отбор на Шумен 98 в плейофната серия с Свиленград, в която ще се разпределят бронзовите медали на първенството при жените. Ще видим подробен репортаж от този мач, ще чуем и интересни мнения след него, а след това и с едно друго момиче ще имаме среща, което ви трябваше да гледа срещата отвън, вместо да бележи голове, както го правеше през целия сезон и години преди това. Ще разберете за какво става дума малко по-късно. Ще присъстваме на една, смея да кажа, футболна драма в Шумен. Катастрофална загуба на отбора на Шумен 19-29 от отбора на Калиакра с 0-7. Ще видим какво точно се случи. Поне до някъде на градския стадион Панайот от Волов. А след това ще се върнем и към едно интервю с Иван Абаджиев, правено през 2003 година, за да видим колко актуално звучи той днес. Разбира се, става дума за българските щанги и за поредния допинг скандал, в който те бяха забъркани, смея да кажа. Но за всичко това в следващите минути започваме с хандбала и тръгваме, както казваме обикновено, към зала Приска. Това е срещата първа от плейофната серия между отборите на Шумен 98 и Свиленград. Домакините са в сини спортни екипи. Гостенките амбицирани да докажат при появата си в А-група, че наистина там нещата са сериозни, защото за тях има едно стабилно финансово рамо, дадено от общината, лично от кмета. Началото, гол за Свиленград, равенство след това от Сабо и гостенките отново излязоха напред. В техните редици липсваше една основна състезателка, наказана заради груба проява. Мисля, че 2 или 3 мача е нейното наказание. Сабо отново. И ново равенство 2-2. И пак Свиленград излиза напред. 2-3. Голмайстор отново Кристина Садо. Лявата ръка на забраната си след травма Моника Радева. За първи път Шумен излиза напред в този матч за 4-3. Моника имаше проблеми още на финалите за купата на България в Габрово. Там, знаете, Шумен беше сполетен от други две много тежки контузии. Две момичета са скъсани кръстни връзки и двете оперирани вече. Сабо изпълна и дуспите в този матч. Така започна. Отнята топка, контра. Резултатът вече набъдна след поредния гол на Кристина Сабо, 6-3. В тези мачове най-да уточним, че е важна победата, а не разликата. Не е както в някои други спортове, където важат голове, но чисто ли на разни такива неща. Важна е победата. Играе се до победи, до две победи от три мача. Такъв е регламента за провеждане на държавното първенство. Поредната дуспа е реализирана от Сабо. 7-5 е резултатът. Но и гостенките, независимо от камерния състав, с който пристигнаха, и при тях има и контузии, както вече стана дума, наказания, се държаха добре на игрището. Поредния гол, тук може би малко ще чуете след срещата и старшите нова Николай Мачев имаше забележки към защитата на своите момичета. Отново Сабо от 9-я метър, едно нейно коронно оръжие. И пак тя, обаче този път дуспата беше спасена от вратарката Галя Баламова, която влизаше
точно за изпълнението на 7 метровите хвърляния, иначе на вратата беше Русина Христова. А междувременно на вратата на Шумен вместо Оксел застана Елиф Калил. Поредната отлична страда от деветия. Тайм-аут. И двамата треньори имат какво да кажат на своите момичета. Между другото, интересно е, че Павел Джинов, старши треньорът на Свиленград, един много опитен специалист, както ще стане дума малко по-късно, водил отбор и на Олимпиада, това е дума за отбора на Ангола, е бил тренер на Николай Начев. Ето една хубава контратака, на върха на която малко изненадващо се оказа Меги Кънева, пилота. Това е един от проблемите, а по-точно казано задачите на шуменския тим, да свикне да играе с типичен пилот, какъвто е Меги. И нещата постепенно се получават. Добро спасяване в първи момент на Халил, но след това вече нямаше какво да направи при второто попадение. Ето го и Павел Дженев, за когото говорих преди малко. Той имаше някакви претенции тук към съдийството. Но разбира се, това в рамките на нормалното, без ексцесии. А казвам, добър специалист и възпитан човек. Поредна добра изява на шуменската вратарка. А за поредната дуспа пък вече в изпълнение на Меги Кънева и за вратарката Галя Баламова. Меги безкомпромисна. Наистина топката лети с страхотна сила, когато тя изтрелява от 7 метра. И просто трябва някакъв късмет, за да успее вратарят да отрази. Тръпнаха напред шуменки 12 на 9. В игра се появяха и Гергана Евтимова, която разменяше мястото си с Инна Иванова на крилата. И наминаваше в ляво, за да играе като дясно крило. В края на тази част разликата се запази такава, каквато беше. 3 гола. Край на срещата на полувремето при 14 на 11. Точно Меги Кънева фиксира този резултат от поредната дуспа. Изпълнена точно. Не остана време за повече в тези първи 30 минути. Чувате и сирената. Почивка при резултат 14 на 11 за отбора на Шумен 98. Начало на второто полувреме. Сабо. Наистина в великолепна форма се намира това момиче. Тя може много и отново го доказва. Виждате какво става. Някои специалисти твърдят, че тя е хандбалистката с най-силния удар в женската група. И тук се получаваше едно интересно редуване. Елиф Халил на вратата отразяваше ударите на съперничките, а Сабо вкарваше. Така и разликата взе да се вдига. Разширена контра на Свиленград. В техните редици се набиваше на очи Кристина Миланова, тя е с номер 12. Едно снажно, високо момиче, явно с много качества. И че те после от Павел Дженов
каква е идеята на този отбор, каква е програмата, защото има и такава. Остъка на атака. И на Иванова от дясно. Пак казвам, в тези срещи плейофно важно е да се вземе победа. Може и с един гол, може и с 15. Едно и също е на практика. Може би влияе малко за самочувствие. Дуспа. Меги Кънева. Този път пропусна. Случва се. Тя изпълни 3 или 4 сполучливи преди това. Елив Халил отново. Контраатака. И Моника Радева отново. Резултатна, много бърза. Пак казвам, лява ръка, единствената в отбора на Шумен Кур. След като едно друго момиче, което започна през есента, вече чака да стане майка. Не знам дали не е и станала, но така да иначе. Лявата ръка в женския отбор на Шумен 98 е проблем от години вече. И за това Моника дава възможност за разни варианти. Чувате, може би, указанията на двамата старши треньори, които бурят в играта и дават указания в движение. Освен в минутите, когато трябваше да правят това. Сега брутално бих казал на решение Диляна Христова. Между другото, тя заслужава поздравления, защото играе с болки в Ахилеса. Но стисна зъби, просто защото отборът трябва да завърши под най-добрия начин сезона. Дуспа. Не ги гледа отново. И едно чудесно изпълнение от Моника Радева. 23 на 14 вече резултата. Сериозна преднина. Инна, след тази внушителна и ефективна блокада на Меги Кънева, контрата беше завършена от Инна Иванова. 24 на 14, 10 гола разлика. Павел Дженев се опитваше да накъсва играта и да прави каквото може. Отново Елив спасява. Предната бърза акция. Гергана Евтимова. Отново Саво на линията за изпълнението на 7 метрово подхвърляне и то е сполучливо. 26 на 14 е резултатът и тайм-аут пак за гостенките, струваме се. Съдийската маса и там трябва да се върши прецизно работата, защото в тези плейофни срещи всичко трябва да се гледа под лупа и да бъде точно, за да не се дава възможност на
отбор, евентуално да проявява някакви претенции, що се отнася до формално нарушение и ред други такива неща. Мария Петкова е една момиче, която наистина заслужава поздравление и тя с дългостолни проблеми успя да се разпише и този път, като записа доста игрови минути, с опита си помогна много. Тя направи и няколко чудесни подавания, за да изведе обикновено Моника Радева сама срещу вратарката на съперника. Точно това е силата на шуменския тим. Ето една от тези комбинации, за които стана дума. Точно Моника завършва. На свой ред Шуменград организира контратака и я завърши успешно. 28 на 16 е резултата. Хубаво попадение на Гергана Евтимова. 29 на 16. Нова бърза атака. Сабо без да иска стреля и удари в главата вратарката Русина Христова. Случва се в хандбала. Слава Богу, момичето нямаше сериозни проблеми и се върна в игра. Направо се застана веднага на вратата. Този път ударът беше отразен при поредната контратака. Последва, хайде да го наречем така, реконтра, да използваме термини от нещо друго, което някои имат за спорт. Като седят часове на едни маси и си раздават едни карти. Гергана с поредно изпълнение. Задържаше се разликата от 13 гола, 30 на 17. Намалиха гостинките на 30 на 18. Аз да ви кажа, че в този матч Кръстина Сабо завърши с цели 15 гола. 5 отбеляза Моника Радева, 4 Меги Кънева, 3 Инна Иванова, по 2 Гери Евтимова, 1 за Мария Петкова. За гостинките най-резултатна беше Кристина Милонова, за която говорих преди малко, с 8 попадения, 5 отбраза, не по-малко опитната и добра хандбалистка Роксана Радева. Крайният резултат от мача е 31 на 18, чуваме последната сирена. Реванш на 9 май в Свиленград. Ако шуменки победят, ще спечелят бронзовите медали в държавното първенство за 2014-2015 година при жените. При загуба ще се играе трети матч отново в Шумен. Сега да чуем двамата старши треньори веднага след края на матча. Ако трудно, като че ли тръгна този матч, не знам защо. Ами, като си има предвид, че не сме тренирали. Те също не са тренирани и бяхме малко по-подготвени. Като основните състезателки, три имаше, които тренираха и мисля, че добре се представиха. В началото малко така, но все пак е първи матч от плей-офф и има малко напрежение. Имаше някои пропуски в защитата, предполагам си ги видял. Да, имаше пропуски в защитата, първото по време. Имаше така натигравани индивидуални, но това бяха по-хазартни такива стрелби, които вратаря трябваше да ги отрази. Както виждате, сменихме вратаря и всичко си дойде на място. Не че е виновен вратаря, но просто стрелбите бяха такива, че тя повече хваща долу в земята стрелби, отколкото по-високите. А Елиф наистина направи добри спасения? Тя си пази винаги добре.
Аз съм казал, че шуме вратари имаме. И в защита. Като си има предвид, че нямахме много смени, за мен матчът беше перфектен. Много силен матч на Сабо, пореден, струва ми се. Ами, аз съм казал, че тя, когато се освободи и когато играе спокойно, макар че, как да кажа, има малко по-преволнени такива изяви, обаче много добре игра и вкарва много голо. И аз в момента даже има най-силния удар сигурно в А-група в жените. Ползваше като че ли и като разпределител, сменя позициите и там на този пост струва ми се въртиш доста хора. Значи, интересна истината, имаше две състезателки от тях, които са под така по-низко ниво и нас не се въртеше точно тактиката около тях да става завършването на атаката, което и се получи. Както и те търсиха при нас, но при нас в защита сме малко по-добре. И оттам тръгнаха, затова я въртяхме наляво, надясно. Предстои реванш и ти каза седмицата преди матча, че очакваш примерно там да завърши финал, плейофната серия. Ами ако така сега играем, ако така играем, мисля, че би трябвало да завърши там. Е, жалко, че може би медалите ще ви бъдат връчени там или после ще има нещо тук в Шумен? Ами вижте, нищо не мога да кажа. Все пак там имат една страхотна зала, нова зала им направиха. Кмета спонсор, дават много парите. Сама наград, хандбол им е номер едно, както се казва. В момента искат да го развиват. И публика много и все пак не сме свикнали да играем на такива условия. Малко стъписване може да има, но вече там индивидуалните качества си кажат и думата и мисля, че дано да не са притеснени да си играят свободно. Аз това искам от тях, да си играят свободно, да си играят за удоволствие. Грета Хупчева се появи, тя дълго време лекуваше контузия. Ами, една да. От поредните ти жертви в този сезон. И тя, Моника също. Моника, да, от Габрово да. Не е играла, струваш. Аз не е играла доста и вместе нещо и даже изкарах и питам нещо кръста, ако е добре, защото все пак лява ръка си е лява ръка. Единствената лява ръка. И, но въпреки всичко и другите се включиха. И Гергана се включи, и Ена се включи добре. Жалкото е, че дойде и края на сезона тогава да ми се включат малко, търпят критики. Ти, като спомена и на пак ми идва на ума за онова въртене, може би то е свързано с онова, което ти каза. И вляво, и вдясно. Да. Като влезе Гери и на отива на другото крило. Ами, значи хамбала е това е. Финто и без топка, което е движение. Това като при футбола, пускаш, бягаш на празното. Павел Дженев е, струми се, добър специалист. Имаше ли надиграване тактическо с него? Имаше, да. Значи той се опита на 2-3 пъти там направи едни смени, които са напълно резонни. Срещу нашия по-бавен Меги е висока едра, обаче е по-бавна и сложи по-бърз състезател, бързо, който хвърля и сполучиха, головите се отбелязаха. Днеска нямаше един левия ми гард, който добре играе. Да не забравим все пак, че имаха едно момиче, което е наказано за 2 мача там, дали някаква груба проява, не знам защо. Но Дженев си е добър треньор, човека, може би не единствения, защото в България сме били на една олимпиада в Сил. Той е бил с Ангола, бил е дълги години, той е направил хамбол, как се казва в Ангола, така нататък. Бил ми на мен треньор и мога да кажа, че той ме е направил състезател. Но той си е от край време, как се казва, старо куче, хитро. То това е майсторлъка на треньорската дейност. Е да улучиш моменти, кой къде е, да му улучиш слабите места и да използваш това. А същевременно ти спомена за Меги, аз сещам, че при първата и поява на купата в Габрово, непрекъсто подканваше и напомняше, че има пивот. Да. Успяха ли вече да се сработят с нея и да използват нейните качества? Ами днеска направи, мисля, че 2-3 гола и около 3-4 дуспи направи, значи има някоя крачка напред. Истината е, че Шумен като пилот не сме имали кой знае какви изяви. Тя си е типичен пилот, огромен, точно пилот както трябва да е. Съвременните пилоти са такива, даже при мъжете са може би най-високите хора. Започна плейофната серия с Шумен. Загубихте днес, има обаче ответен матч. Да, имаме матч в Свиленград.
Днеска Шумен беше определено много по-добри отбор от нас. Ние имаме доста проблеми с наказани и контузени седателки. Имаме на разположение само 9 десетте фигурант. И те 9, 2, които изиграха за първ път. Тоест, от 9 седателки имаме 3 вратарки и 6 седателки. Но всичко хубаво. Но няма да се предаваме. Ще се опитаме на втория среща да вземем реванша и да стигнем до третия матч, да издадем с час. Така ли не, че се борим до край. А вие се хванахте с едно нещо, да правите хандбал в Свиленград. Да. Аз знам, че сте правили много отбори, включително и в Африка, струваме се някъде. Да, Ангола, да, ли беше? Да, да, национал отбор на Ангола съм водил жени, на Олимпиада даже в Атина. Между другото, колко призна, че сте му тренер? Тренер, да, да, бях му тренер. И как много... ви се стори днес като тренерите? И много добре, след като ученика почва да побеждава учителя, значи крайно време учителя да мисли да се разделя с активната дейност. А днес кое беше слабото ви място? Нямаме отбор, нямаме хора. Това не е слабостта. Имаме 5 състезателки, 4-5, от 2, които поддържат ниво както трябва, и в един момент те изпушиха, просто нямаме 2-3, на тях разчитаме. Имаме контузини, имаме наказани, едната от най-добрите наказана. И общо взето, нали, това вече нямаме варианти да търсим да развиваме, просто ограничен до максимум лимит. Но като имаме, това ще правим до края. Се опитаме поне в къщи да спечелим среща, да можем да... Стигнете до трети, до трети матч, да. Аз, доколкото знам, в Свиленград имат намерение да правят сериозен хандбал, да, женски. Намерение, да, има намерение да се направи сериозен. Пари има? Ими за сега има хубав проект. Нашия проект е планиран така, че до 3 години да станем шампиони. Кмета ли седи за тая работа? Да. Дай Боже всеки му... Еми да се надяваме, че ще помогнем на Свиленград да може да осъществи този проект чрез хандбалния отбор женския, тъй като създаде интерес, има публика, има хора. И... Имат добра зала, доколкото има добра база. Има всички условия. Просто трябва да съберем състезателки, защото нямаме достатъчно. Аз това щях да питам. Значи, те сте активни на пазара, да, в България? Да, вече имаме 3 нови попълнения. Една от които е Стев Каго от Полша. Небезизвестната. Да. Да. Така че ще се постараем да сгубим един сериозен отбор, ако успеем, и хубаво. На 21 март в Габрово, в първия полуфинален матч за турнира за Купата на България по хандбал при жените, едно момиче получи тежка контузия, става дума за Габриела Христова. Тя беше в десятката на най-добрите шуменски спортисти за 2014, влезе в 10-те най-добри хандбалистки на България за същата година. Уви, трябваше да претърпи тежка операция. Ние говорим с нея, след като тя вече е факт. Да чуем какво става с Габи и какви са и намеренията. Ще се върна ли отново в спорта? А между другото, време е и ние като зрители, които отстрани лесно раздават оценки, да си помислим какво струва на тези момичета и момчета една такава тежка контузия. Кой плаща разноските? Какво струва това на семействата им? И дали си струва понякога да раздаваме толкова тедри оценки в кавички, след като тези обикновено играят заради самата игра, без да получават никакви пари. Габи направи една контузия, на пръв поглед не беше нищо сериозно, обаче много те болеше, разбрах отгоре, бях в залата. Ами да, получи се едно неочаквано за мене, и то в началото на мача, и тежко беше. Много те болеше, викаше. Ами да, от може би стрес, бих казала. Жално ти беше, че не можа да помогнеш на момичета в този матч. Вие имахте шансове дори да вземете нещо от Габрово там. Да, това ми беше най-гадното, че не можах да си довърша матча и да помогна по някакъв начин на отбора, понеже наистина имахме големи шансове. Ти направи една много добра, смея да кажа, кариера. Точно в тази година стана националка, играеше страхотно тук в Шумен, голмайстор на групата и на отбора. Сега... Еми, случват си и такива работи. Да кажем контузията. Скъсани кръстни връзки, това ли е? Да, скъсана кръстна предна връзка и странична, но само предната кръстна съм оперирала. Кой е прави операцията и къде? Тони Георгиев в София. Специалист голям? Да. В София, да. Да.
Колко време сега си, с гипс ли си или само с шина? Не, с шината съм на още... Бе, още около седмица някъде ще съм с нея и вече после рехабилитация и така. Ще стигнем до рехабилитацията, но самата операция, аз знам, препатих и аз, струва пари, мисля, да, че ти помогнаха. Да, да, помогнаха ми. Брат Яначеви, Светлозар, да, и Николай, да, да са живи и здрави, защото понякога... Аз, това ми е цялата идея, защото хората, като ви гледат на игрището и понякога говорят, абе, те нищо не играят, да, а вие, да повторим за сетен път, вие играете без пари, за удоволствието, заради играта, хандбал в случая, и когато стане такова нещо, може и да си понесете всичко сами. Да, да, така е, но трудно е, понеже няма никакви средства и наистина... Ти и родителите ти знаят какво, да, чувствате в момента. Да, да, да. Ти си студентка, ходиш ли на лекции? Ами, в момента не ходя, понеже няма как, но като се възстановя и си продължавам. Да. А рехабилитация, спомена преди малко, рехабилитацията, да, е дълъг процес, труден и трябва да се направи съвсем точно, защото ти си в разцвета на силите си и мисля, че пак искаш да играеш хандбол. Да, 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 не ти отказвам. Самата рехабилитация продължава около месец и половина-два, до зависи, нали, състоянието, което е, но пак са големи специалисти от самата болница, от същия екип. И така, надявам се да мине всичко нормално. И евентуално живот и здраве на есен, пак с отбора? Ами, да, ако се възстановя до есента, мисля, че съм с тях. Не се предавам. Защото аз, доколкото чувам от хората в ръководството на клуба, има сериозни намерения този път отбора да бъде позасилен, да, и да се гонят наистина уния цели, които си поставихте сега в началото, да, на първенството. Титла оказа се, че непосилно. Ими, да, така е. С много... В смисъл, отбора е... Майки, контузии, да, да, други операции, Християна, да, да споменем. Да, да. А между другото, как е, Нели, тя скоро прави операция? Нели е добре, видяхме се с нея. Малко температура е дигнала, но всичко е добре. И при нея е минало много добре. Отново Тони Георгиев, да, прави операция? Да, отново, да. Еми, сега просто да ти пожелаем едно бързо, доколкото е възможно, възстановяване и отново да радваш хората, защото наистина ти, пак казвам, направи един страшен сезон. Трябва да го задминеш, да, по-добър да направиш. Еми, така е. От колко годиш, напрочем, си в тази зала? Ами, от първи клас. От първи клас. Да. Сега си студентка. Сега съм магистратура, първи курс. Спортна журналистика, да, колежка. Спортна журналистика. Еми, доста години, но... Така. Съжаляваш ли, че за разлика от други спортове, примерно, дори от други клубове, тук в хандбала няма пари? Не можеш да се храниш от хандбал в България, така, в Шумен? Не можеш да се храниш, но все пак не сме си избрали този спорт и не може да направим нищо по въпроса. И оставате верни? Да, да, така е. Настроението, уви, на стадион Панайот Волов в същия ден, когато се играе хандбалната среща, беше съвсем друго. Да видим защо. Наистина, вече сме на градския стадион Панайот Волов. Рами в един от първите дни на месец май. Отборите на домакините в черно-жълто и гостуващия Калиакра, който е третия във временното класиране на Северо-Источната В футболна група, един срещу друг. В лоша серия са футболистите от Шумен 19-29, много загуби им се натрупаха, нямат победа след онази единствена срещу Ботев Нови пазар във втория кръг от пролетния полусезон. Но, така ли иначе, този път трябваше да играят и без Мердин Мехмедов, който е наказан за натрупани картони. Футболистите от Каварна
разполагат и с базата, и с средствата, и с имената. Да, видим, там играят футболисти като Траян Дянков, като Детелин Димитров, да не ги изреждаме всичките, Явор Вандев, с мачове в професионалния футбол. Докато Валери Венков отново трябваше да кърпи състава. И на резервната скамейка отново бяха Дечурлига от наистина детския отбор. Което с уважение към тези момчета, но наистина още не има времето за мъжки футбол. Просто така се налага. Изчистена топка при тази поредна акция на гостите. Ъглов удар. И аз нямам друго обяснение за този гол, освен това, че вратарят Александър Ангелов наистина е в някаква депресия. Лошото е, че няма кой да застане на неговото място. Това момче наистина сигурно има някакви качества, но в случая видяхте отново какъв гол влезе в вратата на Шумен. Това се случи в 18-та минута. И аз не се наемам да виня никого, просто казвам, че в такива случаи обикновено нали, стават смени. Лошото е, че в Шумен няма кой да застане на вратата. Говорихме за мексиканския страж, който тренира, но няма право да играе, тъй като не са спазени някакви срокове и не може да бъде картотекиран. Както и да е, 1-0 за Калиакра Каварна на стадион Панайот Волов в Шумен. Атаките на сините продължаваха. Преди срещата разговарях с старши треньора на гостите Иван Райчев. След като видях, че в състава отново е Явор Вандев, той беше на горбет в Кипър и Иван се оплакваше, че нали, го е напуснал след първата среща през есента. Той е трябвало да кърпи положението в атака. Сега кърпежа е добър. Просто защото, пак казвам, Калиакра разполага с много качествени футболисти. Има възможност и за ротация. Една от сравнително редките атаки на домакините. Мирослав Генчев. Така и трябва на този терен, при тази хлъзгава топка, да се опитват удари. Вратарят беше на мястото си. Поредно балонно центриране. Ангелов. Налага се и втори път. Пак той да... Тази възможност беше опропастена от Мирослав Генчев. Може би топката лошо тупна пред него, не успя да си я поведе както трябва. А това е вече 0-2, минутата е 28. Ивелин Василев беше ни покрит на границата на наказателното поле и с хубав диагонален удар, нисък, успя да намери за втори път вратата на Шумен 19-29. Калиакра побежда с 2 гола. Калиакра третия във временното класиране на точка зад втория черноморец Балчик. Така останаха нещата и след този кръг. Но там нещата са други. Може би целта е да се направи отбор за следващия сезон. Защото сега струваме се, не е трудно за тези, които имат малко повече пари, да си направят добри отбори в В група и да търсят евентуално промоция за професионалистите в Б група. Явор Вандев, за когото говорих преди малко, тук извърши нарушение и получава картон от главния съдия Ивелин Занев от Русе. Нищо не предвещаваше какво ще се случи през второто по време. Да видим само тази акция, при която Поло Тофет отново доказа колко е бърз, но не можа да завърши своята акция. На такъв футболист просто му трябват извеждащи подавания зад гърба на отбраната и сигурен съм, че ще има добър резултат. Този път добра изява на Ангелов, който успя да отрази този удар. Второто по време беше истинска катастрофа. Ние нямаме картина от него. Ще ви кажа само, че
Калиакра спечели с 7-0. Аз лично не си спомням такова поражение на отбора на Шумен на неговия стадион. Обясненията са възможни, много са, но, както казаха за пореден път, най-важното сега е да се довърши това първенство. Ето и градата този път помага. И да се мисли за следващото, дай Боже, нещата да са по-добре, за да има смисъл. Иначе това е едно мъчение и за хората от ръководството, да не говорим за старши тренера, какви ядове и срам бере при тези резултати. Генчев отново беше на върха на тази атака, опита с десния. Не се получи, както и да е. След този матч, загубите, струваме се, поредни стават 8. Една изключително лоша серия. Сега остават надеждите в сряда, когато се играе междинен кръг, в Силистра, срещу предпоследния в класирането, не, дори последния в класирането, Доростол 2013, най-после да се вземе нещо. Така беше и есента, впрочем, в последните 5 мача Шумен успя да спечели 4 победи, като в Белица нещата бяха срамни, смея да кажа. Там също беше една готова победа, която беше отнета. Но отново, за сетен път, да завърши веднъж този сезон, да го има отбора и да се мисли какво ще се прави по-нататък, защото така наистина не си струва да продължава. Струва се единствено заради младите футболисти от детско-юношеската школа, които ако го няма представител на отбор, струва ми се, че трудно биха съществували и те, защото там също се искат разходи, внимание, организация, все неща, които няма кой да направи, ако няма един представителен отбор. Тъжни размисли, но да си припомним само и някои от по-важните резултати в този 25-ти кръг на Северо-Источната В футболна група. Нямаше изненади, особени. Ботев, Нови пазар и Тича завършиха в Нови пазар 1-1. Опашкарското дерби между Провадия и Доростол беше спечелено от провадийците с 2-1. Черноморец Балчик спечели трудно срещу Черноморец Бяла с 1-0. Велица отстъпи на Дунав като домакин с 0-4. И така в класирането, внушаваща катастрофална за втория, разбира се, преднина на Дунав, 73 точки за него срещу 61 на Черноморец Балчик. Калиакра трети с 60. 9-ти Ботев Нови пазар с 35 точки, 12-ти Шумен с 24, 15-то място за Провадия с 10 и на последното 16-то Доростол, на който Шумен ще гостува в сряда с 7 точки. Така, сменяме отново темата и ще говорим за нещо, което е наистина с здрави шуменски корени, за штангите. За някои тази дума в последните месец и половина стана едва ли не срамна. Името Иван Абаджиев стана синоним на нещо много лошо в штангите. Аз искам да ви върна малко назад с статистиката и да ви кажа, че Иван Абаджиев е започнал кариерата си в Нови пазар през 53-та година. Той си е роден оттам. Последното му състезание е Олимпийските игри в Рим през 60-та година. Под негово ръководство българските штангисти печелят, забележете, 12 олимпийски, 57 световни и 64 европейски титли. Каквото и да приказват всички останали. И не случайно говоря малко, може би, с апломб по тази тема, просто защото съм бил много пъти в залата и при тренировките на Иван Абаджиев и на следващите национални треньори и съм видял с очите си какъв адски труд кипи в тази зала. И не бива така с лека ръка да се хвърля една обща помия върху всички, да се каже, че всичко това е благодарение на допинга. Не е верно, категорично не е верно. Не искам да правя паралели с някои други спортове, където примерно 10 метра се бягат за по-малко от секунда. Както и да е.
Мисълта ми е друга. През 2003 година ние с Иван Абаджиев разговаряхме точно на тема допинг и за много неща още. Искам да ви върна към това интервю по повод последното, което се случи с българските штанги. Знаете, скандала с станозолола, благодарение на който 11 български национали бяха наказани. Сега предстои една процедура. Надяваме се да има опрощаване на наказанието, след като беше доказано от лабораторията в Кьон, че в станозолола е прибавена една... Тоест, в хранителна добавка се съдържа това вещество станозолол, нещо, което е недопустимо и никой от штангистите няма вина. И от ръководството, разбира се. Затова да чуем какво си говорим с Иван Абаджиев през 2003 година за онова, което се случи в Сидни на Олимпиадата, когато трима българи, включително и сегашния старши тренер на националния отбор на България Иван Иванов, шуменеца Иван Иванов, бяха с отнети медали. Тогава лошата дума беше уроцетан. Чакаме още отговор. Няма отговор. Както се чака и отговор за тоя пусти уроцетан, делото май така ще си отиде. Делото още го влачат, но на мене ми е ясно. Ясен изход, да? За мене една партида е била заразена с незаконно, разбира се. Умишлено ли? Според мене да. Защото аз бях в Куала-Лампур и на мен ми донесаха точно тази партида, от тази партида, с която бяха така уличени там състезатели, с която бяха заразени фактически състезателите. Предполагам, че те са търсили, се са знаели номера на тази партида, която е забранена. Която има забранено, в която има забраненото лекарство и ми го донесаха и стана това. Но аз по поведението на половината състезатели виждах, че нещо става. Те се откъснаха, вече все едно, че съм никой. И да ви кажа, след като се случи това нещо, те се събираха всяка вечер от 8 до 6 часа сутринта. Уиски, викани, пиене и аз не знам как, може би искаха и да ме нападнат, да се разправят с мене, но беше много страшно. Много страшно. Вместо да плачат, да тъжат за това, че е уронен авторитета не само на нашия спорт, тежкоатлетическия, но въобще на българския спорт, и че е уронен авторитета на нашата националност, на нашата държава. Това там, то е пир, това пируване... Пир по време на чума. Моля? Пир по време на чума. Точно така. Това вече говори също, че там е било всичко подготвено преди това. Между другото, още като влязах, турците ми казаха. Това ми го казахте след като се върнахте от Сидни. Да, значи... Какво са ви казали, че вие ще бъдете сменен? Не, че ще бъда сменен. Аз, да, те ми казаха, че бъдеш примахнат. Към кой ще ме примахат? Аз... Още като поех отбора, направих изявлението, че съм до Сидни, заради възрастта. Не само заради възрастта, за много други причини. И аз бях напуснал фактически. Всички знаеха, че това ми е последната Олимпиада. И затова исках да бъда абсолютно, че всички мерки съм вземал за това. Но там гръмна, както виждате. И даже Донка Минчева, питам бе, Донке, ти виждаш ли, че аз тук не съм тренер, никой не ми обръща внимание. Вика и да сте сляп, трябва да го видите. Така че всичко е било нагласено. А какво ми каза треньора, който беше български треньор и беше първият треньор на Наим Сулейманоглу и на Мутлу? Енвер Тулумов. Тулумов, да. Там се казва Енвер Тюркилери. Ми каза, ще та махат. Викам, какво ще помахат? Аз сам съм се махнал. И той ми казва така, има нещо по-сложно, питай Янвер, този Мухарем. Мухарем е брат на Наим. И веднага извикахме Мухарем, и той ми каза, викам му, аз и без той напускам. Не, Куджебаши в
същата година на Европейското първенство в София ми каза, че тебе ще те изчистят въобще от спорта. Е, това са думите на този. Сега, какви обстоятелства му е казал това, може да е и пинал, но той е издал. Така се случи. Гонят ма като... А това са го направили, защото хванат треньор на Олимпиада, не треньор, а състезатели на треньор. Това означава ликвидиране. Но тук малка грешка са направили. Не са знаели, че след това ще бъде разследван този случай. И не са знаели закона, че във всяко лекарство трябва да бъдат описани абсолютно всички негови съставки. И това, което е за оцветяване, там вещество, ако има такова, и за аромат. Всичко трябва да бъде описано задължително. Другото е незаконно. И те сега веднага измислиха друго, ама той трябвало да провери това лекарство. Че ви като си купите аспирин от това, проверявате ли го чрез лаборатория? Вие знаете, че аспирина е легално лекарство и се взема за еди какво си. Така че никой не проверява лекарство. Проверява се. Аз, разбира се, това лекарство съм, когато ми го предложиха, проверих съставките. Също от спортно възстановяване аз имам доста понятие, съм доста така осведомен и също проверих и видях, че няма там нелегално лекарство, няма допинг, то е забранено. Но имам лекар, аз го предадах на лекара, той трябваше да провери също. И той донесе фармакология, където официално там са описани всички съставки и изпратихме го в Сидни, това лекарство. Там не дават разрешение без да бъде проверено лекарство. Съставките, защото там има енциклопедия някаква, всички лекарства, които са утвърдени от някакви международни инстанции, такива фармакологични, всички са утвърдени. И това лекарство също е утвърдено. И те си по там каталози, някакви там проверяват всички лекарства. То е проверено. И аз имах документ от Олимпийската медицинска комисия за лекарството Ороцетам, че е легално и разрешение да бъде внесено в Сидни и да бъде ползвано. Всичко беше законно, наред. И така, мене му унивиниха, но това, което преживях, което продължават да шумят, че аз съм виновен. Разбира се, винаги пада това, вината пада върху треньора, да се отварял очите. Никой няма да върне медалите на Изабела, на Севдалин, на Иван. Никой няма. Вижте, има друг един случай. Това беше в Монреал. Там пък аз пазя снимките. Те донесаха и пломбите. Тук бяха пломбите, но пломбите се затриха някъде. Но в снимките личи ясно. Вторите проби са отворени при разрушени пломби. Там много релефно са отпечатани, релефно, те са металически, много ярък, такъв изпъкнал релеф, номерата. И всеки състезател си тегли номер. И вече шишенцето с урината се запечатва с тази пломба, пломбира се, и тя не може да се отвори, освен ако се щупи пломбата. Тези пломби бяха щупени. Са били, аз не бях на това, беше наша делегация. И номера го няма. Фактически не може да бъде установено на кого е тази урина. И там се е подигнал, нашата делегация е направила протест, но лекарите са пуснали пробата, пък вие ако искате. Беше изпратено до Самаранч пак писмо и той предаде въпроса да се разгледа ново с тези документи, там снимки и там разбитите там това.
пломби. И комисията е била съставена от 5 човека. Първия Рогозкин, Съветски съюз. Втория Арпад Чанади, Унгария. Третия Славик, Чехия. И другите двама западни. Един е Донике, Манфред Донике, Германия. И Бекет, Англия. И след като там решават, веднага Свободна Европа, ние го чухме, гласуването е било такова. Тримата социалистически са били против връщането на медалите, а двамата западни са били за връщане на медалите. И така 2-3 ни върнаха медалите. Към това интервю, много голямо с Иван Абаджиев, аз ще си позволя да ви върна още може би няколко пъти, защото наистина паралелите са наложителни, а актуалността на всичко това, за което си говорим преди 12 години, е поразителна. А сега, както обикновено, в края на всяко наше предаване си пожелаваме една много здрава и една много успешна седмица. До следващия понеделник и до следващия Карамбол.